И така, твой ден продължава, уважаеми зрители, заедно с конституционалистите Орлин Колев и доцент Христо Орманджиев. Здравейте! Здравейте! Доцент Орманджиев е на пряката ни линия. Здравейте! Добър ден на вас, на вашите зрители и на колегата Колев. Чудесна ни е връзка за доцент Орманджиев. Надявам се така да устои до финала. Първо давам думата на господин Колев. Какво става към днешна дата? Сега имаме две формации, които дават заявка, че ще събират подписи, за да внесат жалба за касиране на вота пред Конституционния съд. Колко лесна или иначе казано, колко трудна е тази работа? Проста ли е толкова много? Къде са подводните камъни? За едни доказателства става въпрос, които трябва да са прецизно описани. Колко лесно ще бъде на тези формации да тръгнат в тази посока? Очевидно има причина да говорим за това. Хич не е лесно. Хич не е лесно. Най-малкото, защото следва да се прецизират секциите, в които са извършени тези, или имаме доказателства за подмяната на вота. И в този смисъл не е просто да се иска отмяната на резултата от определената секция и на мястото на определения депутат да влезе друг депутат, а тук това трябва да бъде съобразено и с националната представителна квота. Тоест, с влизането на нов политически субект, на новата партия, преминавайки 4-процентната бариера, къде и по метода на разпределението вече, последните мандати, знаем от всеки изборен район, подлежат на преразпределение. Тоест, и в този смисъл, в тази жалба какво трябва сложно да пише? Да, какво трябва да пише в тази жалба? Секция номер 00156. Така. Така, се случи, еди, какво имаме доказателства за това. Да. След това в другата секция. Но така или иначе, това само по себе си също не е достатъчно, защото това може да повлияе на резултата на другите изборни секции при преразпределението на мандатите. И това не е хич лесен въпрос за решаване от гледна точка на онзи, който ще прецизира и ще постанови решението. Това е конституционният съд. Тук говорим за жалба за частично или изцяло касиране на вота. Не говорим така за жалене на резултатите на величие. В този смисъл, ако говорим за различно разпределение на мандатите, това поставя мащабния въпрос. Подменен ли е вота? Легитимно разпределени ли са мандатите изобщо на всички формации? Абсолютно. Не само на точно, величие. Точно така. Във връзка с да, именно това в случая, когато мандатите се допреразпределят между парламентарно представените партии и коалиции, това е един случай. Но тогава, когато трябва да влезе и друг играч при разпределението, вече става изключително сложно, защото те могат да имат мандати в съвсем друг изборен район. Добре, де, това не е ли основание за частично касиране на вота или изцяло? Да. Основание е за частично. Въпросът е, че не е лесно. Оттам тръгнахме, нали, че не е лесна работата. А от формациите се изисква да опишат в своята жалба на какво се натъкнали от видеонаблюдение. Затова точно така. Трябва всички доказателства, които са налични, следва да бъдат ангажирани. Това е необходимо, за да се преодолее допустимостта на искането. А в последствие вече Конституционният съд може да постанови събиране на други доказателства. Да, доцент Орманджиев, да ви присъединим към нашия разговор вече. Аз друго, разбира се, допълнете господин Колев, но преди това искам да ви попитам всъщност тези записи от секциите, това видеонаблюдение, може ли в един момент да се окаже недоказателство в жалбата към Конституционния съд? Тоест Конституционният съд да не го приеме това видео като доказателство? На първо място искам да се съглася с колегата Колев, че е изключително сложно да се оспорят резултатите от изборите, въпреки наличната законова възможност и конституционни субекти, които могат да сезират Конституционния съд. По отношение на доказателствата, безспорно тези записи биха могли да бъдат присъединени към една жалба или едно искане до Конституционния съд за касиране на изборите. Доколко обаче тези доказателства са допустими, са относими и допустими към съответния спор, това ще се уточни от Конституционния съд, той ще го прецени. Тук обаче въпросът е, че в момента могат да бъдат извършени, всъщност за да бъдат подадени искания както за частично касиране на изборите, т.е. в определен избирателен район, така и за пълно касиране на изборите. И доколкото разбрах, поне по информацията, която имаме, гражданско движение Боец е подало такова
искане или дали е подало, но поне такива са сигналите за касиране на изборите в цялата страна. Различни са процедурите. Внесено е вече, само да уточня. Да, само да уточня, знаещите зрители, внесено е това искане, жалба за цялостно касиране на парламентарните избори на 27 октомври и то днес. Малко по-късно ще имаме повече подробности по темата. От друга страна следва да се има предвид, че сроковете, които се предвиждат в изборния кодекс, са изключително кратки и са преклузивни по своя характер. Тоест, изпускането на някои от тези срокове води до невъзможност да бъде разгледан спора. Явно е вече, че има внесено такова искане. Оттам нататък обаче това искане се отправя до субектите по член 150 алинея 1 от Конституцията и това дали те ще сезират Конституционния съд вече не е тяхно задължение. Тоест, въпросът е дали те ще го направят или не, но те също имат срок. Той е по-голям, той е 15-дневен срок от решението на Централната избирателна комисия за обявяване на резултатите от изборите. Така че тази процедура ще я гледаме в развитие и най-вероятно трябва да, поне дали ще има надлежно сезиране на Конституционния съд, трябва да се разбере до средата на месец ноември. Кои срокове изтичат, да уточним? Господин Колев, връщам се в студиото. Доцент Орманджиев, не затваряйте, останете на линия, моля ви. Кои срокове изтичат? Говорихме си за един 7-дневен срок, в който могат да се обжават резултатите пред Конституционния съд. Не. Или пред някого друг. На две стъпки е процеса по сезиране на Конституционния съд. Дайте да го уточним това. Седемдневният срок е за онези кандидати, партии, коалиции, така, които нямат парламентарно участие, които нямат парламентарно представителство. Те могат да се обърнат към субектите по смисъл на член 150 алинея 1, както доцент Орманджиев посочи правилно, и те от своя страна вече в 15-дневен срок да сезират евентуално Конституционния съд, защото не се поражда задължение за тези субекти. Това е 7-дневният срок, той също е прекузим. Тоест, тук идеята на законодателя е да даде възможност на онези, които смятат, че са ощетени от изборния резултат, които не са преминали 4%. Точно така, и да посоча своя правен интерес. Тоест да декларират своя правен интерес, своята заинтересованост от това да се води такова производство. И ако не го направят в 7-дневен срок, то тогава приемаме, че липсва правен интерес. Добре. Кои са другите? Другия срок е 15-дневен срок. Тоест, който 15... също тече сега, от 27 той тече... сега. Двата срока текат паралелно. Една и съща е изходната позиция. И позицията е обявяването на резултатите от Централната избирателна комисия. И за едните, които не са парламентарно представени, срока е 7 дена, а за другите е 15 дена. Тоест, след тези... На 8-я ден сме, ако... На 8-я ден, точно така, 8-я ден след 7-я ден. Така. Да. Така. В този контекст са тези два срока, но по своя характер... Но той е за сезиране вече на Конституционния съд. На Конституционния съд, точно така. И тук и двата срока са преклузивни, както и доцент Орманджиев посочи. Имат още време, между другото. Имат още 7 дни формациите да съберат подписи. В четвъртък изтича 7-дневния срок, нали така? И след това още 8 дена. Точно така. Да. Така ги броя аз. Днес е 8-я ден от тези 15. Не, 7-я ден изтича в четвъртък. От кога го броим? От датата, в която Централната избирателна комисия е обявила резултата. Резултатите, а не от това ден. Аз броя от деня след това вода. Това е сряда и започваме грешка. Деня следващ. Точно тоест така, от четвъртъка започваме да броим. В четвъртък приключва. Добре, сега. Какво значи частично и какво значи изцяло касиране на вота? Доцент Орманджиев, това също е хубаво да го уточним. Аз се захванах с въпроса и с госпожа Матева преди малко. Частичното оспорване на вота означава вота да бъде оспорен в една или в повече, но не във всички секции от всичките тези, които имаме. Ние имаме 12879 секции в страната и 719 секции в чужбина. Така че това вече е въпрос на самите субекти, които ще сезират органите по 150 алинея 1 от Конституцията. Тяхна преценка е какво точно да оспорват. Разбира се, оспорването не е само игра на оспорване, а при всички случаи трябва да има надлежни доказателства. Така че преценката трябва да е много добра по отношение на това какви доказателства за нарушения на изборния процес, които да повлияят върху самия резултат, разполагат съответните лица, партии или кандидати за народни представители, за да може да се постигне някакъв резултат при самото сезиране, тъй като евентуално ако липсват такива,
доказателства, ясно е, че няма да се стигне до някакъв резултат. От това, което имаме на лично като... Така, пълното оспорване означава да се оспори изцяло изборния резултат, но това означава, нови че избори. Трябва да бъдат толкова съществени нарушенията и, разбира се, трябва да бъдат във всички избирателни секции, въпреки че това е изключително трудно да се постигне, нали? Да се постигне събиране доказателства за подобни нарушения. От всичко, което имаме до момента, смятате ли, че има подмяна на вота в някои от секциите, буквално подмяна? Това е много трудно да се каже, но пък от друга страна, разликата, която имаме за влизане на, конкретно говоря за политическа партия Велича, е толкова малка, че е възможно да се открият такива нарушения. Е възможно, пак казвам, нали? но за това трябва да има съответни доказателства. Господин Колев, да. За подмяната на вота в някои от секциите и тези 21 гласа, в случая говорим за Велича, но пак казвам, не акцентирам на конкретната политическа формация. Можеше да е някоя друга утре, може да е някоя друга формация. 21 гласа, оказва се, че 28 гласове в една от секциите са разпределени на други формации, а са техни. Безспорно остава именно този горчив привкус от това, че е възможна подмяната на вота във всички секции. След като в една може, то може и в другите да се е случило това, за които нямаме доказателства. И това е печалният факт. И в този смисъл някак си се поставя много така... Констатираме го. Констатираме печални го. Сме. Обаче все така е много трудно да се случи трудно. Процедурата за частично касиране или изцяло касиране. Не случайно е така. Самата логика на законодателя някак си... Вижте, изборите стоят в центъра на конституирането на властта. И в този смисъл, ако бръкнем точно в тази начална, изходна позиция, на тази начална точка на конституирането на властта, е твърде вероятно да не стигнем до никъде. Сега, нещо много, много важно да обсъдим също. Знаем, че депутатите, избрани в 51-я парламент, президента, са страни, които могат да сезират Конституционния съд. И не за само 51-я. И не само 51-я. Така, главният прокурор Борислав Сарафов... Борислав Сарафов, който изпълнява функциите главен прокурор в момента, така. Може ли да сезира Конституционния съд? Ако позволите само едно изречение преди това. По-скоро, тъй като сме обвързани с 15-дневния срок за сезиране на Конституционния съд, като че ли това право е имплицитно заложено на депутатите от 50-я, а не от 51-я, защото то още не е правилна корекцията, съгласна. Не е свързан. По отношение на главния прокурор, към момента нямаме избран главен прокурор. Имаме изпълняващ функциите или длъжността. Да, функциите. Добре. Изпълняващ функциите. Това означава, че лицето, което изпълнява функциите на главен прокурор, следва да изпълнява функциите на главния прокурор в системата на прокуратурата. А това означава, че са вменени и всички останали правомощия, които са по конституция, които са поначало характерни за главния прокурор. И в този смисъл Борислав Сарафов към момента, ако ме питате конкретно, няма активната легитимация да сезира Конституционния съд. Няма активна легитимация, няма, но пък има формации, които как го призовават да го направи. Сега, нали, това е нещо различно вече. Казахте боец. Боец е внесло жалба, така ли, доколкото разбирам сега? Да, внесено е вече. А те участвали ли са в избори? Те. Ако не са участвали, те също не са активно легитимирани да внесат жалба. Пред кого? Те може да отправят апел към някои от органите по член 150 да внесе жалба, но това не значи, че те са активно легитимирана страна в 7-дневния срок да внесат жалба, както е по смисъл на изборния кодекс. Това са две различни неща. Само момент тук да уточня нещо. Очевидно имат легитимацията, защото аргументите и мотивите, цитирам, за касиране на вота ще дадат по-късно днес Георги Георгиев от Боец. Това е информацията до медиите за предстоящото изявление. Адвокат Методи Лавов от Сдружение Обществени инспекторати. Кандидатите за народни представители подписали жалбата. Тоест жалбата е подписана от кандидати за народни представители. А кандидати, Антонина, това е точно така, вече те имат. И Христо Едрев от коалиция ППДБ, Иван Сотиров от коалицията Синя България. Кандидатите имат право. Да. Затова тези, казвам, са... че да, тази коалиция е важна да я опоменем, тъй като има подписани се кандидат народни представители. Доцент Орманджиев, по темата за главния прокурор и в момента изпълняващ функциите главен прокурор Борислав Сарафов, дали може да сезира Конституционния съд, вашия прочит конституционен?
Колеги, не чуваме доцент Орманджиев или поне ние в студиото не го чуваме. Така, чувате ли ме? Да, сега вече ви чувам. Да, ами интересна е ситуацията с главния прокурор, тъй като действително той изпълнява функциите на главен прокурор. Според мен обаче, изпълняването на функциите на главния прокурор означава да ги изпълнява в пълен обем тези функции. И ако приемеме тезата, че на практика той не може да сезира Конституционния съд, това означава, че на практика ние нямаме главен прокурор. Сега нямаме избран действително по реда, по който той трябва да се избере. И това процедурата е стартирала. Но тук действително има две тълкувания по въпроса и дали главният прокурор е главен прокурор по смисъла на процедурата, по която трябва да се проведе и тя се провежда в момента, или той всъщност само изпълнява функциите на главен прокурор, но за да ги изпълнява, все пак те трябва да му са възложени по някакъв начин. Този въпрос е от съществено значение при решаването на кардиналния въпрос, дали той може да сезира Конституционния съд. Смея се, защото става много интересно. Едновременно трябва да изпълнява пълния си обем, от другата страна, нали, е тълкованието, че не може да сезира Конституционния съд. Тоест, по едни теми той е главен прокурор, по други не е баш главен прокурор. Ама не така, а от друга страна пък Висшия съдебен съвет, който е с изтекал мандат, нали, следва да се произнася по него, по избора. И въобще ситуацията е много интересна. Кой взима решението, извинявайте, доцент Орманджиев, кой взима решението и кой ще каже може ли или не може категорично Борислав Сарафов, като временно изпълняващ функциите главен прокурор, да сезира Конституционния съд за изборите? Това решение ще го вземе Конституционния съд при наличието на сезиране от страна на главния прокурор. Тоест, Конституционният съд ще определи дали е допустимо сезирането от главния прокурор в тази ситуация. В този смисъл, ако Борислав Сарафов има волята да сезира Конституционния съд с оглед на това, което е видял по време на видеонаблюдението и всички факти, данни, които излизат, проверки и така нататък, той би могъл да го направи, стига да иска, пък после Конституционния съд ще каже дали е страна. Точно така. По допустимостта на искането ще се произнесе самия Конституционен съд и той ще определи дали главният прокурор може да сезира по 150 алинея първа, дали той е активно легитимиран субект или не. Благодаря ви, доцент Орманджиев. Решението е на Борислав Сарафов, очевидно, дали да сезира или не. Господин Колев, с вас да завършим. Ето, друга гледна точка, друг прочит. Да, разбира се. Да, единственият компетентен орган, който може да прецени дали изпълняващия длъжността или функцията, какво беше? Ами аз казвам функция. Добре, така, Борислав Сарафов към момента, дали може да сезира Конституционния съд, самия Конституционен съд. Именно чрез фазата на допустимост. Благодаря ви много за това гостуване, за това, че бяхте в студиото. И завършвам с усмивка, защото много често започнахме да говорим за Конституционния съд и да искаме от Конституционния съд решение и да бъде част от разговорите по един или друг казус. Не знам дали това е добре, не знам добре. Дали е зле. Няма да давам квалификация, но ми прави впечатление, че активно започнахме да говорим и да насочваме топката към Конституционния съд. Колко време ще продължи евентуално произнасяне по жалба за касиране на изборите, независимо от кого подадена? Сега, по смисъл на закона, да има двумесечен срок е срока, нали, но имайте предвид, че ако говорим за касиране, пълно касиране на изборните резултати, това ще отнеме много повече време. Дори и при частичното, ако се наложи... Ако имат срок от 2 месеца да се произнесат, какво ще го нарушат? Това, че ще прескочат този двумесечен срок, в никакъв случай няма да опоръчи решението на Конституционния съд. Имайте предвид, че сроковете за Конституционния съд, те са инструктивни, те не са преклузивни. В този смисъл, то може, въпреки че са установени такива срокове, то може да ги преодолее. До края на годината да нямаме решение по тези жалби? Възможно е. Възможно. Интересно става. Доста сериозно ще следим всичко това. Очакваме днес и новини от заседанието на Централната избирателна комисия и да видим и политическите субекти, които се захванаха да събират подписи за подаване на жалба в Конституционния съд. Кога ще го направят, защото и техния срок, както казахме, тече, изтичат тези 15 дни, да, с които разполагат от оповестяване на окончателните резултати от ЦИК, не след изборите. Благодаря ви още веднъж, Орлин Колев, в студиото на Твоя ден. Доцент Христо Орманджиев беше на пряката ни линия по Viber. Новините сега, уважаеми зрители.